Как да оцелееш на Сопот? За тези, които те първа ще карат там, има някои неща, които трябва да знаете. Това, че сте много тъпи или имате колело от 5 цифри на сума, не ви гарантира оцеляване. Всеки, който е карал там, несъмнено е имал преживявания. Преживявания от типа на счупена ключица, извадено рамо, счупен палец на крака или и трите. Наблюдават се и симптоми като внезапно излитане пред колелото, звезди посред бял ден, както и липса на спомени след навлизането в каменна река. Щети по колелото от типа на каплана осморка, изкъртено средно, избухнал шок, счупена вилка, скършен чейнстей, потрошени скорости, вдлъбната рамка и криво кормило са най-нормалното нещо. Ако както си карате изведнъж ви изчезнат спирачките, задният триъгълник или въздуха в гумите, има голяма вероятност да карате на Сопот и в следващите няколко мига да не ви се поверва. Ако ваш приятел каже, че иска да кара на Сопот, като обещае, че ще кара бавно, обяснете му, че това е невъзможно. Ако карате за пръв път на Сопот и спирачките ви не са добри, има голяма вероятност да подобрите световния рекорд за скорост по суша. Ако сте на Сопот и чуете гръм посред бял ден, то това е защото покрай вас е минал някой с спирачки HS9. Ако искате да оцелеете на Сопот, винаги се дръжте с две ръце на лифта, който реално е пострашен от самото трасе. Не се провисвайте пияни по седалките, тъй като има голяма вероятност да дерайлирате въжето от ролките и да провиснете над 50-метрова пропаст. Ако скочите ролгепа и в последния момент се окаже, че не ви стига скорост, тръгвате на човка или има вятър и кацате накриво, кажете една бърза молитва. Ако сте решили да скачате каменна река на 2 пъти, то най-вероятно сте си повервали твърде много. Има голяма вероятност да се занитите в камък, да си счупите лицето или да избочите кочината. Ако ваш приятел се прибере с болки в краката и ръцете, без пищяли, болки в тибията, болки в тази и областта на раменния пояс, както и болка в лактите, китките, бъбреците, болки във врата и ребрата и ви каже, че е карал на Сопот, то той несъмнено казва истината. Ако някой ви каже, че цял живот кара на Сопот и не е падал никога, кажете му да си ебе майката. Ако докато карате на Сопот по някое време почвате да чувате гласове от типа на «Дай му газ, върти, дай му жега» или «Натисни го малко, той е гроб бе да му еба майката», то най-вероятно сте от тези, които не минават каменна река на 2 пъти, или пък точно обратното. Ако карате на Сопот, когато трасето е супер сухо, дори да карате гуми на една атмосфера, пак няма да имате сцепление. Ако карате на Сопот на пороен дъжд, то казвайте по една молитва на всяка свирка на маршал, по край която минете.